Това е предаването Патарински лайв. Сега ще разговаряме с колегата журналист Димитър Байрактаров за една много чувствителна информация, която беше изнесена, пренебрегната, но замесени са информационно обслужване, изборните резултати, но за това ще разберем повече от него. Господин Байрактаров, първо адмирации за това, което направихте, че всъщност това не потъна между всички други теми. Вече и от Градския съвет на БСП се съмняват в изборните резултати. Техните изказвания почиват на официална експертиза. Но да обясним на вашите зрители за какво е да реч, че още преди провеждане на изборите Медиамол, това е медията, в която работя в момента като журналист, проведохме едно задълбочено журналистическо разследване. Бяхме нападани, блъскани с моята млада колежка. Вие виждате какво нежно момиче. И хубаво. Да, симпатично момиче, но не това е най-важното. Важното е, че ние много чувствителна тема бяхме засегнали, в която на практика доказахме, че не е необходимо да има някакви хакери, да се създава едва ли не някаква конспирация от хакерски групи и така нататък, за да бъдат манипулирани изборите. Достатъчно е да си имате информационно обслужване АД, да си имате един министър на информационното управление или заместник министър и оттам нататък си правите каквото искате с резултатите. И съдебната експертиза, която е назначена от съда по делото за балотажа за кмет на София, е показала, че над 90% от протоколите на практика са с невярно съдържание. Освен това, нещо, за което ние предупредихме в аванс, една немалка част от флашките, на които е качена информацията, просто липсват, т.е. тя ги няма. Оттам възниква въпроса как точно са попълвани протоколите или някой си ги е попълвал както му е било зададено като алгоритъм, като задача, за да бъде определен в аванс крайния победител от тези избори. Да ви върна обаче, понеже казвате, някой си е надписвал. Това можем ли да кажем, че е аферата Малорад, като с Баче Цено, който пише там за Баче Цено, пише за това. Ако така ви харесва и го приемате така, да, спокойно може да го кажете, само че не е станало пред камери, както се каза, не е имало кой да го заснеме. Но модела горе-долу е същия. Ами той модела на практика е заложен в закона. С химикалката и... Защото в изборния кодекс единствената организация, която има право по закон да обработва компютърно информацията от изборите, това е информационно обслужване АД. На всичкото отгоре, ние българските данъкоплатци му плащаме чрез ЦИК една доста сериозна сума. Мисля, че на последните избори тази сума беше някъде около 8 милиона лева. Сега обаче в кои ръце е информационно обслужване? Така да ви задам въпроса, след като сте правили разследване. Мишо Константинов, който беше обвиняван в какви ли не грехове, вече не е там. А той дали е Мишо Константинов или Константиновица или който и да е, тук няма никакво значение. Значи това е публично предприятие, по смисъла на закона, в списъка на публичните предприятия, акционерно дружество и при неговия принципал е министъра на електронното управление, сиреч държавата. Но ние още в хода на разследването разкрихме една много интересна информация, че една част от частните акционери са хора на възраст между 90 и 110 години. Фантоми. И понеже книгата на акционерите е публична, а в нея са публикувани всички данни на тези акционери, ние решихме да намериме бай Боне, даже ги помня по памет, който се оказа, че трябва да живее в квартал Надежда, на 110 години.
Байкиро трябваше да намериме на посочения адрес. Когато отидохме, нали се сещаш, че един човек на 110 години най-малкото ще е атракцията и гордостта на блока, в който живее. Щеше да попадне в полезрението на Мира Добрева. Ние намерихме възрастни хора, които живеят повече от 50 години в тези блокове и те категорично заявиха, че никога нито са виждали, нито са чували, нито познават такива хора. Добре, господин Байрактаров, така като ви слушам, вие казвате, това че... всичко е факти, документални факти. Има значение кой брои изборите, а не как се гласува, кой държи кодовете от машините, май също няма никакво значение. Никакво значение няма. Вижте, схемата е много проста. Достатъчно е човек да познава закона, да го прочете внимателно и да започне да нарежда пъзела. Първо, единствено и само информационно обслужване АД има право да обработва данните. Компютърно. Защо да не е, например, някоя европейска, световно известна, доказана фирма, на която изобщо ни пука какво ще се случи в България? Защо да не е? Вие сега изказвате. Кой ще се откаже от политически контрол върху информационно обслужване? Ето, вие сам го казвате. Кой ще се откаже от политически контрол? Втори момент. Въпросното информационно обслужване обикновено един месец преди провеждане на изборите наема ударно, по думите на неговия председател, който го е казал пред нашата камера на Медиамол, наема някъде около 700-800 души експерти, специалисти в сферата на IT технологиите. Митко, Адаш, хайде, ако искаш да излезем сега с тебе на пътя и да се опитаме да намериме за един месец 800 експерта, специалиста в тази област. Според теб дали е възможно? Според мен не граничи със здравия разум. Да, невъзможно. И аз така мисля. При това на някакъв граждански договор за някаква сума. И сега внимавай, тези хора, ние имаме информация, че голяма част от тях са чужди граждани. Дали ще се потвърди тази информация, трябваше да го установи, ако си спомняш, има една временна комисия, която е провела 2 заседания на 7 и на 13 октомври 2023 година. Това е комисията за установяване на проблемите с машинния вод, така да я кажа. След което тази комисия изведнъж рязко спря. Тази комисия бяха заявили, че ще изслушват мене по журналистическото разследване, че ще бъде извикан шефа на информационно обслужване, който трябва да даде отговор на тези въпроси. Откъде ги е намирал тези хора, по какви критерии са назначени. Тук говорим за национална сигурност. И ти сам казваш, политически контрол върху държавата чрез провеждане на избори, които се вижда, че не са честни. Понеже вие казахте, че там е съсредоточен държавен ресурс и по логиката, че който брои, той произвежда резултата. По закон, аз и да казвам, и да не казвам, те фактите са такива и са лесно проверими. Освен това започва това аз се надявам БСП да го доведат това дело до край, градската организация, имам предвид на БСП София, да го доведат до края и съда да бъде смел да отвори всички карти, защото ти гарантирам, тези безобразия, които сега излизат на прима виста, ще бъдат още по-големи. Понеже няма така случай на касиране на вод, може ли обаче тук... Има, но това са така редки случаи. Въпросът е дали сега, ако се стигне до нови предсрочни избори в София, ако не могат да направят да заработи столичния общински съвет и това нещо да излезе наяве, защото вчера четох и в поста в Фейсбук, който публикува, казваш, че Ваня Григорова е била Васил Терзиев на изборите. За мен Ваня Григорова, без да изразявам никакви пристрастия, е реалният победител на балотажа. Говоря, защото тук коментираме, че са обжалвани резултатите от балотажа. Не от изборите за общински съветници, а от балотажа. И за мене Ваня Григорова е реалният победител и съм сигурен, че ако бъде проведено безпристрастно съдебно дело, то ще докаже този факт. Мога да си представя как изведнъж изчезват флашки
от район Слатина, от училища, които има видеонаблюдение и въобще тия неща някакси не ми ги побират. И аз не мога да си го представя. Но бях убеден, че ще се стигне до такива липси, защото, например, ако си спомняш, стана един скандал с един, както ги наричат от информационно обслужване, тези експерти, те ги наричат външни сътрудници. Външни. И като стане нещо, и то беше скандала точно подобен на такъв, на разминаване на резултати, и веднага се разграничи информационно обслужване от този външен сътрудник. Виж колко лесно. Ти не си ми приятел, вече не те познавам. Да, така излиза. Не те познавам. Защото са те разкрили, осветили са те. А всичко дали... Ти разбираш колко е пошло всичко и колкото и да е смешно на пръв поглед, то е много сериозно. Защото това означава, че ние сме се превърнали в някаква бананова държава. Бананова. Знам, че и темата с кодовете на машините също я следиш. Мислиш ли, че наистина някой може да държи кодовете от машините и този случай с замминистъра, който отиде уж преди изборите да сверява някакви кодове в машините? За мен това специално беше много глупаво поведение. Аз не мисля, че точно през тях е правено нещо. Аз ти казах за мен каква е схемата и тя се доказва от експертите по тази експертиза. За тебе схемата е, да я кажем още веднъж, с химикалката и изцяло се променя вота на избирателя. Ти беше, мисля, че на тази пресконференция, веднага след изборите, пак на БСП София, на коалицията, която подкрепяше Ваня Григоров. Не ти дадоха много думата. Това няма никакво значение. Те имат пълно право, искат да се чуят повече хора. Не е това най-важното. По-важното е, че един от юристите, който е бил заместник министър на, ако си спомняш, на същото Министерство за електронно управление, показа как файловете спомням си, могат постфактум да бъдат манипулирани, защото те са с отворен код. Тези файлове. Той го демонстрира пред всички медии и освен ние и още 2-3 сайта, никой друг не обели дума по този скандален въпрос и случай. А човека и това не е случайен човек, този човек е бил заместник министър. На него са му ясни всичките неща. Добре, според вас, как става цялата схема? Това означава, че има някаква подредена схема, по която се движиме от години и... Аз се описах, схемата е подредена... Да стане ясно. Схемата е подредена първо по закон. Ето, пак повтаряме. Единствените, които по закон имат право да обработват компютърна информацията, това е Държавното предприятие информационно обслужване АД. Те са пирамидата, те са фараона. Наричай ги както ти намериш за добре, аз ги наричам с официалното им име. Добре. Второто, ние трябва фактологически да сме точни, а не да даваме воля на емоциите си. Оттам нататък, това предприятие има около 28 клона в цялата страна. В нормални условия в тези клонове работят по 3-4 човека. Когато дойде време на избори, числеността на тези клонове рязко набъбва с общо около 6-7-800 души. Може да се провери това и по едни други регистри, както аз съм го проверял и това е така, които са външни хора, експерти, наемани по незнайно какви критерии, изработвани най-вероятно от незнайно поне от широката общественост хора. И тези хора след това започват да обработват данните и виждаме какъв е крайният резултат. Те могат да правят каквото си искат с тези данни. И го правят. Господин Байрактаров, вие като журналист и като човек, който е видял доста в тази професия, мислите ли, че нещата могат да бъдат доведени до край? Или по-скоро ще дигаме така от време на време шум, хората ще повярват, ще се замислят и след това нещата пак ще до следващите избори? Лично аз мисля, че за пореден път нещата ще бъдат заметени под килима. Най-силно доказателство в тази посока е, че трети месец въпросната парламентарна комисия, която трябва да я назначи заседание и председател, който да проведе това заседание, председателя на Народното събрание. Трети месец тази комисия не провежда заседание.
Защо според тебе? А виждаш какви скандали излизат. Скандал след скандал започват да излизат и тази комисия в правомощията си да събере цялата тази информация и да я анализира. Освен всичко, нали, на мен, примерно, членове на комисията са ми заявявали, че те имат данни от външни експерти, които са меко казано скандални. Вие, между другото, подсказахте това да не го прави държавно обслужване, примерно фирма, която Това може да бъде променен закона. Ние сме държава членка на Европейския съюз. Нали? Тук за някакъв евроатлантизъм постоянно ни продъмват ушите, само че евроатлантизъм, май тия дето говорят за него и те не знаят какво точно означава. Това означава някаква тотална диктатура на мнозинството в най-извратения си вид. Добре, исках и друго да ви попитам. Понеже говорихме за политически контрол, мислите ли, че БСП имат достатъчно сили и градската организация да доведе нещата наистина, да влязат в съд и то като влязат в съд вече са влезли ли? да се дело да има. Не, то има дело. Има дело. Въпросът е, значи, специално градската организация на БСП, тъй като много хората ги познавам лично, имат великолепни юристи. Трябва да го подчертая, които познават много добре материята. От друга страна, пак казвам, вече съда, ако му стиска и наистина до момента това, което прави специално на мен ми харесва, аз следа това дело, ако го доведе до края, ви казвам, че най-вероятно ще има касиране на изборите. Много вероятно е да бъде отстранен сегашния кмет и да бъде обявен за победител Ваня Григорова. Тоест директно да се признае резултата от балотажа. Спечелила изборите. Другия вариант е да бъдат касирани, да бъдат проведени наново изборите, но кога ще се случи това, колко време ще мине, защото ние такива дела нали, могат накрая да приключат с това, за което аз говоря, но той да е стекал мандата и да е безмислено вече това решение. Не случайно ви питам, защото те ще разчитат на това най-вече на протоколите. Това е основният документ, на който трябва да стъпат. Протоколите, дали този протокол е действителен или не. При положение, че 90% не говорим за 9 протокола или 90 протокола, говорим за 90% от всички протоколи с невярна информация или както те казват, сгрешени протоколи. За какво говорим, Митко? Мисля, че логиката дори на най-незапознатите с тази материя хора им подсказват, че тук нещата са тотално сбъркани. Крехко е доверието, господин Байрактаров. Крехко е, да. Виж, аз съм бил винаги оптимист и да знаеш, че рано българският народ, той е такъв търпелив народ. Той стиска зъби. Сега вие почнахте с оценките. Не са оценки. Аз си изказвам мнението. Да. И съм сигурен, че в един момент ще му писна от всичко това, на което е свидетел и ще реши, че трябва да си върне държавата. Просто ще реши, че трябва да си върне държавата, както е ставало и в предходни периоди. Един въпрос, който така не ми дава мира. Откъде ще започне промяната? Защото на много неща сме се нагледали в тези близо повече от 30 години преход. Промяната първо започва с едно обединение на здраво мислещи хора, на трезво мислещи хора, на що годе знаещи и можещи хора, хора притежаващи някаква експертиза и такова обединение, ето ще ви разкрия в аванс, вече е в ход. Има такъв сценарий? Не сценарий. Сила, гражданска енергия. Ние имаме право като хора да се сдружаваме. Точно така. Това е по закон. Да се обединяваме в постигането на някаква обща цел. Партии също така. Аз не съм партиен член, не членувам в партии, но винаги съм приветствал обединението на личности, на граждански изявени лица с ясна гражданска твърда позиция. И както се казва, дори твоето мнение да не ми харесва, аз бих умрял, за да се чуе и твоето мнение. Защото в последно време виждаш, че чуваме само едната гледна точка и всичко това е, не знам, тези наши колеги дали въобще осъзнават
каква огромна вреда нанасят на журналистиката. Защото когато даваш продължително време само едната гледна точка, ти даваш възможност за развинтване на всякакъв вид фантазии, конспирации, истински и неистински неща в другата част на тази страна, на която не се дава възможност да коментира и да изрази мнението си. Кой ще бъде стълба? Около президента или около някой друг, който... Си ме слушал внимателно. Да, казах граждани. Казах изявени граждани, уважавани граждани, неформални лидери, хора, на които обществото се доверява, хора, които не са се притеснявали. Добре, важна е целта. Целта е да си върнем България. Ние трябва да се научиме българите да не бъдем всичките желаящи да бъдем войводи, както се казва. Добре, нека да опитам с още едно име, който е вайрал в YouTube. Тук е замесено името на полковник Николай Марков. Ами аз не поддържам контакти с Николай Марков. Уважавам неговото мнение. Той е така доста добре подготвен човек. В някои неща дори мога да кажа, че съм го и критикувал, но лично аз не съм се виждал с Николай Марков от доста време. Около него има такава гражданска... Не знам. От тебе той от тези, които казваш изявени личности? Той е изявена личност, да, и да, ще се радвам и той ако участва и хора като него в едно такова нещо. Добре. Но лично аз не съм поддържал контакт с него и не знам, но повтарям, ще се радвам и той да се включи. Естествено, колкото повече енергия, толкова по-добре. Крайно време, ако разрешиш, не знам дали ще го излъчиш това. Винаги за този въпрос го направих това интервю, да ме питаш дали ще го излъча. Ето, обещавам ти, ще го излъча. И аз, за да ти дигна, така да се каже, рейтинга, ти го задавам чисто журналистически. Между другото, от тебе, защото си говорим, ти съм ял по пара, така че не се притеснявам. И знаеш, че когато кажа нещо, винаги се оказвам прав. Много често съм го доказал и със съдебни решения, нали? Да. Така. Само искам да ти кажа, че преди година и половина някъде, в предаването на един наш колега, който ти също познаваш, Крум Салов, аз заявих, че най-страшното нещо, което се извършва тогава и което ще нанесе огромни вреди, това е тоталното разделяне на обществото и насаждане на омраза. Ние в момента се намираме в една пикова точка на разделение на обществото и на някаква омраза, и то сега забележи. Едните обичали Украйна, другите обичали Русия. Хора... И се реже с флекс. Дайте да започнем да обичаме България. Хубаво. Тя е нашата родина. Тук сме родени. Дайте да мислим. Аз уважавам Русия. Уважавам и Украйна. Имам толкова много със студенти от Украйна и от Русия. И всички сме хора. И от Съветския съюз. И от Съветския съюз, да, той вече не съществува, нали? Но това е истината. Дайте да започнем да обичаме България и да мислим за България. И да си защитаваме нашия интерес. Нали знаете, Осим Байрактаров, 4 години, най-вероятно това правителство си изкара мандата. Той сценарий е така подготвен. Той е много така... Буквално, ако направиш едно сравнение и ги наложиш като модели с онова правителство от 44-то Народно събрание на ГЕРБ и Обединените патриоти, ще видиш, че схемата и сценаристите са едни и същи и се работи по един и същи сценарий. Скандали, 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 затишие. Сега нали виждаш в парламента, така тишина, няма кой да викнеш, да го питаш две думи да каже. Абсолютно. Все едно, че са се наговорили опозиция и управляващи, и мнозинство, думичка не обелват, единствено Делян Пеевски е гладко обръснат днеска, ако не са забелязали, нали да кажа. И така с една надсмешка минава покрай всичките. И това е, може би, новината на деня. Кажете обаче, президента ще покаже ли, че е президент и да спре този избор за конституционни съдии? Президента си е негова работа. Той има право да присъства на заклеването или не. Нали? Макар, че нали, по Конституция трябва да присъства. Да. Доколкото знам, процедурата е насрочена за петък. Сега по някаква логика, ако разсъждаваме, той след като обжалва избора на двамата членове на Конституционен съд в лицето на Бела Зелков и
Десислава Атанасова, би следвало да има някаква последователност в действието, но аз не съм съгласен с този избор, значи не съм съгласен и да положа клетва пред мене. Искам обаче... Но какво ще стане, ще видим петък. Понеже днес има исторически момент, Бойко Борисов за първи път от толкова години, откакто ГЕРБ е в законодателната власт, ще бъде председател на парламентарната група. Ако питаш мен, той винаги си е бил председател на тази парламентарна група, сега ще бъде де юре. Сега ще бъде, да, точно. Това е било формално, сега ще бъде де юре. Ще ходи на председателски съвет. Ще ходи на... Той така си ходеше пак. Виждаш, че той е дисциплиниран депутат. Ако не знаят вашите зрители, идва си редовно сутрин на работа, 9 без 10 обикновено влиза в залата, изчаква да се регистрира, участва в заседанията, което му прави чест. Същото нещо се наблюдава и по отношение на Делян Пеевски. Сега, например, мога да ти кажа, поне сме били заедно депутати, и с двамата съм бил заедно, нали, с Бойко Борисов и с Делян Пеевски. Бойко Борисов в качеството на министър-председател, и 43-то Народно събрание, най-дългият работен ден на Делян Пеевски беше промяната на Конституцията на 9 декември. Това му е бил най-дългият работен, а сега е редовно. Е дисциплиниран, значи все пак нещо полезно има. И друго, мислите ли, че след Десислава Атанасова ще се роди така ново острие в ГЕРБ? Виждам сега, че се говори много за Рая Назарян. Значи, Митко, ГЕРБ и ДПС, ще говоря едновременно за двете партии, са двете партии с най-много подготвени кадри в всяка сфера. И структури. Дали ни харесва на мен и на тебе, няма никакво значение. Те имат най-много подготвени кадри. Най-много. И като казвам подготвени кадри, добре подготвени. Големия въпрос е в каква посока ще ги насочиш да работят тези кадри. Защото всички сме свидетели на една крещяща корупция. Ето мога да ти дам един пример с Агенция Пътна инфраструктура. Преди няколко дена падна сняг и България пак беше блокирана. Падна 10-15 см сняг, не някакъв ужасен сняг от мое време, когато по това време имаше по метър и половина сняг. Между другото, видя ли вчера? Представяш си, ако падне метър и половина сняг, за какво ще се случи? Понеже знам, че си скиор, видя ли вчера скиора, който се пусна по заледената велоалея на пилоните при НДК? Ние мои колеги направиха много хубав репортаж за непочистените алеи на НДК. Ето за това говорим. Но тук говорим за работа на общината, аз ти говоря за Агенция Пътна инфраструктура, която плаща милиони левове за поддържане на републиканската пътищна система, на магистралите. Магистрала Струма, ние получихме сигнали в Медиамол, беше леш. Нито един снегорин хората не бяха видяли да минава да чисти това. Никой не знае, че преди, когато започне снеговалежа, се прави така наречената подложка. Знаеш, кой е подложка? Да, засипка. Засипка, която не дава на снега да се задържа, да се топи. Да се топи, т.е. да се заледява. Точно така, да се образува снежна покривка и лед върху пътното платно. Това нещо го няма, но на химикалка, както ми казват мои информатори и източници от АПИ, яко писане. Няма публикуване на заданията, няма нищо да могат гражданите да направим контрол и да ги гепиме. Пък повярвам, аз съм толкова вещ там в техните дейности, че за 2 часа мога да ти кажа, че сме ги изкарали всичко. Ако имахме прокуратура, ако имахме воля, отдавна ще има хора в затвора и леко по леко щехме си оправяме къщичката. Добре, разбирам те, че всичко е в гражданския контрол и в това да повече да се приобщаваме, сдружаваме и да се търси... И да се обединяваме, не да се разделяме. Добре, нека така завършим. Това беше Байрактаров, който направи анализ за това как изглежда ситуацията от това дали са честни изборите до това, което ни представят за истина.